въпроси, отговори, после пак въпроси. И често се колебаем, често не откриваме вярната посока, лутаме се и се питаме за какво мечтаем. А ако осъзнаем за какво, е редно да продължим. Това не е краят. Трябва да опитваме, да се борим, да търсим, да падаме, да ставаме, да минем през немислимото, за да успеем. Можем. Силни сме. Упорити сме. Нали сме българи? Времето ни е добър учител. Променя ни, поднася ни изненади, предизвиква ни, съхранява ни. Има какво да учим. Факт. Искаме повече. Чудесно. Но и нека не забравяме, че притежаваме доста. Богата история, красива природа, забележителности, ценности, постижения, таланти, свобода, мерак, чувствителност, слаби страни, върху които да работим, несъвършенства, които да усъвършенстваме, грешки, които да поправяме и мечти. Най-вече мечти. Имаме ги. Както по-отделно, така и заедно. И какво следва? Да ги преследваме, да ги сбъднем. Мечти за мен, мечти за теб, мечти за нас, мечти за България.